Здравейте, приятели! Футболен канал пише, а няма футбол. Защо ме няма? И аз не знам. Болен съм. Не от коронавирус, само нещо такова. Батко ще умира май. Но съре е добре. Хрема. Кашляме, ама леко. Леко. Що ме е леко, значи не е COVID. Ще оцелеме. Прогнози не пускаме. Прогнози пускаме много. Всъщност в Био и напускаме много. Не знам дали е редно да ви го пускам, да ви показвам какво къде съм пуснал, че мога да ви блокират клипа, но имаме много прогнози. Първенството върви добре. Щеше да върви зле след вчерашния инцидент с Кристиан Ериксен. Гледах матча с приятелката ми между другото и тя дори и стана лошо като видя какво се случва. Положението никак не беше добре с Кристиан Ериксен. Не знам това дали се води инфаркт или нещо такова, но със сигурност беше една тежка ситуация. За щастие момчето се възстановява и е в кондиция. Дания претърпя истински шок по време на матча. Не трябваше да играе матча, но Кристиан Ериксен, прочетох, че е пожелал да се доиграе този матч. Определено всичките футболисти на Дания бяха стресирани и второто полувреме играха много под своите възможности. Очакваше се те да победят, но много слабо второ полувреме. За съжаление, ударите им въобще не можеха да намерят целта и общо взето не се случиха нещата добре за тях. Първата група, Италия, Уелс, Швейцария и Турция. Очакваше се Италия да вземе матча срещу Турция, но не толкова лесно, колкото се случи. Турция игра като нашия национален отбор, без нито един удар към вратата. И определено и ние да бяхме излязли и ние щехме да направим същото. Очакваше се повече от Турция, но Италия винаги е фаворит в подобни матчове. Уелс-Швейцария пък беше матча, в който швейцарците играха по-добре, но не можаха да се възползват от ситуациите, които се откриха пред тях. По-добрият отбор бяха. Според мен в тази група ще излезнат от групите Италия и Швейцария. Турция най-вероятно ще бъде на трето място, но е възможно и Уелс да е трети. Всъщност сега ще ви дам прогнози. Прогнозата ми е първи, че ще бъде Италия, втори, че ще бъде Швейцария, трети, че ще бъде Уелс и мисля, че на последно място ще бъде Турция. Много звучен шамар, без никакви възможности им беше нанесен първият матч, което общо взето много е важно как ще започнеш първенството. Ако не можеш да биеш, то поне да не загубиш, да започнеш с равен. Следващата Б група, абсолютно очаквано, Белгия победи вчера Русия. Русия, който беше домакин в тази среща, но Белгия е много по-класен отбор, макар и с липсващи фигури. Белгия е изключително голям отбор, с потенциал да я спечели първенството дори. Малко са отборите, които сега можем да си кажем, че имат потенциал да стигнат до финала. Това е Белгия със сигурност с две ръце. Гласувам за тях. Според мен в тази група те ще бъдат първи. Относно другите матчове, Финландия и Дания, този матч най-големия успех беше, че Кристиан Ериксен е добре. Няма друг по-голям успех. Изключително добро впечатление ми направиха финландците, с каква култура посрещнаха при започването на второто полувреме играчите на Дания с аплодисменти. Също така и публиката на Финландия казваше Кристиан, на Дания Ериксен и беше един наистина така много топъл момент. Аз лично си мислех, че се случва най-лошото с този футболист. Не виждах признаци на живот в него, но за щастие добра беше намесата на лекарския екип. Най-добрата намеса беше и на неговия капитан Симон Кьер, който помогна на цялата ситуация да се разиграе по-добре за Кристиан Ериксен, за отбора като цяло и лекарски екип си свърши работата. Според мен в тази група на първо място ще бъде Белгия, Дания ще завърши на втора позиция, ще се дигне, така да се каже. На трето място ще завърши Русия, на четвърто Финландия. В матча срещу Русия Белгия беше
много по-добрия отбор. Русия беше изключително бавна и общо взето не показаха голям потенциал, че могат да стигнат по-далеч от първенството, но според мен е трето или четвърто място по-нагоре, няма как. Дания и Белгия са фаворитите в тази група, въпреки спечелването на първата победа на Финландия, изключително добра защита. Много удари имаха Дания, но все далеч от целта и все не бяха чисти положения. Следващата група C. Австрия, Холандия, Македония и Украина. Честно да ви призна, ако българският национален отбор е на първенството, македонците ще викат срещу нас, аз съм сигурен. Но пък аз па съм за тях. Ние българите не сме чак, уж сме злобен народ, но ние между нас сме си злобни и лоши. Така срещу другите, може би много хора ще симпатизират на Македония. Австрия, Македония, днешната среща, аз мисля, че може да се случи изненада Хикс 2. Холандия, Украина. Украина е в така лоша форма, знаете, паднаха и със 7 на 1 в един от мачовете не много отдавна. И мисля, че Холандия ще победи в този матч. Мисля, че в тази група Македония може да внесе изненадата и Холандия също. Австрия не е отбор за подценяване, силен отбор. Същото важи и за Украина. И там има големи играчи. Това е силна група като цяло, но аз поне прогнозирам първото място на Холандия, второто на Македония. Може и да бъркам. Не ще видиме, дано да ме изненадат приятно македонците. На трето мисля, че ще е Австрия, на четвърто Украина. Група D. Това е Хърватия, Чехия, Англия и Шотландия. Аз залагам много срещу Англия. Не знам защо. Никога не са ми били симпатични поради една или друга причина. Въпреки, че гледам премьер лигата, но премьер лигата е създадена и е толкова голяма благодарение на чужденците. Англичаните винаги, аз поне ги подценявам. За мен първия матч Хърватия, фаворитизирам Хърватия. Аз съм заложил за Хърватия. Може и да говоря много голема глупост след матча ми се подиграте, но аз залагам за Хърватия в този матч. И следващия матч залагам Шотландия, Англия, Хикс. И мисля, че срещу Чехия Англия ще победи. Мисля, че първи в групата ще бъде Хърватия, втори ще бъде Англия, на трето място ще бъде Чехия, на четвърто Шотландия. Така си мисля аз в тази група, ще видим накрая. Следващата група с Полша, Словакия, Испания и Швеция. Всеки дава като фаворит Испания, но според мен Испания не е това, което беше преди няколко години. Според мен Испания може да сгреши първия матч срещу Швеция и аз поне този матч не съм го пипал никъде. Не смея нито единица, нито двойка и Хикс не смея да го игра. Никак не смея да го игра. За мен това е един матч, който ми е сложен. Сложен ми е към момента. Полша, Словакия. За мен фаворит е Полша. Видяхме с Словакия, дори нашия национален отбор игра не лошо. Да, приятелски матч, все пак не официален матч, но мисля, че Полша е по-сериозният отбор. Дори за мен е в тази група. Полша и Испания са си фаворити в тази група. И не знам защо Швеция и Полша, гледах коефициентите, няма фаворит. За мен Полша е по-големия фаворит от Швеция в тази група и в дербито между тях. Лично аз тук залагам за Полша и Испания. Кой ще е първи, кой ще е втори, това вече не мога да кажа. На трето място Швеция, на последното място Словакия. Мисля, че Словакия ще спечели не повече от една точка. Но ще видим накрая. Група F. Моят фаворит Франция. Заложил съм за Франция и Килиан Ембапе, голмайстор. И това е най-тежката група. Някой ще страда. Кой ще страда? Дали Кристиано Роналдо? Дали Килиан Ембапе? Дали някой от немския национален отбор? Унгарците почти всички залагат, че те ще отпаднат. Ако бяхме ние в тази група, защото ние щяхме да сме в тази група, ако бяхме продължили, то е ясно кой щеше да изпадне, но Унгария играе футбол, не е отбора пък за абсолютното подценяване. Това си е групата на смъртта, така тежка група. Първият матч Франция-Германия
Няма фаворит според букмекерите, но за мен лично Франция е фаворита в този матч, тъй като по-големите играчи според мен играят за Франция и Франция е отборът, който е фаворит за спечелване на първенството. Заедно с Белгия. Германия никога не бива да бъде отписвана. Това е много тежка група. Много от нас най-вероятно симпатизират и на Португалия заради Кристиано Роналдо. Но те имат нелека задача да играят срещу Унгария първия матч. Това не е матч, който е 100% сигурен. Имам го на едно-две места за Португалия, за да го гледам. Не имам тръпка, но не залагам всичко. И като цяло на това първенство залагам само за кеф и много малко, защото накрая ще страдам иначе. Играе се само за кеф. С малко пари и така. Иначе историята помни много тежки случаи в моя живот, когато съм много сигурен за даден отбор, че ще би и винаги нещо се случва. Така че в тази група сега се очаква да кажа кой ще е първи, кой ще е втори, кой ще е трети, кой ще е четвърти. Аз ще кажа на първо място Франция. Ще кажа на второ място Португалия, но Германия никога не бива да бъде отписвана. Аз лично фаворитизирам Франция и Португалия. Повече искам те да продължат, защото имам повече любими футболисти в тези отбори. Но не е сигурно нищо. Унгария дали ще бъде боксова круша? Според мен не. Според мен Унгария днес ще се фърли много сериозно срещу Португалия и матчът въобще не е сигурен. Нека пак обобщим. В А група лично аз давам преверс на Италия и Швейцария, очаквано и останалите хора, предполагам, така сте дали. В Б група Белгия и Дания са фаворити. Дания, въпреки грешната стъпка, според мен ще се вдигнат. Просто това беше моментен шокиращ така развой на събитията и според мен те са класен отбор. Русия и Финландия нямат шанс според мен. Русия особено не видях нищо запомнящо се от тях. Австрия, Холандия, Македония, Украина. Тази група е много така съмнителна. Според много хора Австрия и Холандия са фаворитите. Украина също е голям отбор. Отписваме Македония повечето, но аз залагам на Холандия и Македония, както казах. Може и така да ми се иска, но на това залагам. Група Д, Хърватия, Чехия, Англия и Шотландия. Залагам на Хърватия и Англия да продължат, но мисля, че Англия ще имат проблеми и няма да са абсолютния фаворит от самото начало до края, а ще трябва да се помъчат за това нещо. Полша, Словакия, Испания и Швеция. Тук казахме Полша, Испания, Швеция също ще даде отпор според мен, Словакия няма шанс, поне така го виждам аз. И група F, Франция и Португалия според мен ще продължат, но Германия е много сериозен отбор. Унгария също ще покаже добро лице, така че предстои да видим, приятели, но най-важната битка, най-големия матч беше спечелен от Кристиан Ериксен. Това беше нещото, което за секунди ни накара всички да се замислим колко е малък живота и как от нищото може да се случи най-лошото и да загубиш всичко, което си градил. Много от нас коментират какви пари получават футболистите, но никой не оценява и не разбира всъщност през какво минават те. И аз съм тренирал преди години, сега отива, игра от време на време един матч и си изморявам още 20-30 минута, не мога повече да тичам. И си казвам, ако го имам това натоварване всеки ден, как ли ще издържи моето сърце, как ли ще издържи моето тяло. Възхищавам се на Роналдо, примерно, за тази физика, за това нещо, което постига толкова вече много години. И се учудвам как е възможно един човек да понесе толкова много натоварвания. Също важи за много други футболисти и всъщност тези играчи заслужават респект. Много е трудно. Много е трудно да си професионален футболист. Виждаме и нашите футболисти. Виждаме Кирил Десподов. Тук тренира по един начин, отива в един така средняк в Италия и не може да се задържи. Контузия след контузия, контузия след контузия. Представете си там какви са натоварванията. И въобще тогава трябва да оценим всъщност какви хора се грижат така за доброто наше настроение, след като играят
мачове, нали, си седиме и си чопнеме семки и си ядеме салатката и бирата, си пиеме. Нашия живот е по-добър от техния, накрая така излиза. Въпреки, че хората получават пари, дават си здравето, дават си цялата енергия, лишават се от семейството си, от почивките си, много са къси почивките след националния отбор, сега веднага трябва да влезат в евротурнири и въобще трябва да го оценим това нещо. Това бяха моите прогнози. Това е футболен канал, малко по малко умира, има игри от време на време, но не съм постоянен, затова ви моля да коментирате, да дадете по едно харесване, кой е вашия фаворит, приятели, и да знаете, че продължаваме напред. Канала си го бориме, които сме, те сме си. Продължаваме напред, както се казва. Хайде, приятели! Чао, до нови срещи! Ще се видим пак, да видим дали сме познали нещо. Чао!